Здравей, Нани! Здравейте и всички вие, които сте дошли да уважите нашия празник. На мен това ми е 1563-я дубъл. Идеята за това видео съобщение беше на Креми. Тя натисна, нали съм свекървището. И тук трябваше да кажа какво сме преживяли. Ами доста. Написали сме първия том от трилогията. Другите ще почнем да ги пишем от утре. Нани, аз ти и брат преживяхме много. Много страхове. Много разочарования. Много удари. Много операции. Но и страшно много победи. Всяка твоя победа, всеки твой медал, всяка твоя грамота беше умножена за мен по две. Винаги съм се страхувала да не се проваля като майка. Надявам се да получа добра оценка. А какво беше преди 30 години на този ден? 8:45 сутринта ми показаха едно същество. Рошаво, мораво, подуто, почти грозно, което с неистовия си рев твърдо заяви: аз съм тук и ще остана по края. И остана. И аз искам само един майчин съвет да ти дам. Не спирай да мечтаеш. Мечтай за себе си. Мечтай за семейството си. Мечтай за дъщеря си. Мечтай. Мечтите се сбъдват. А 90-та ти годишнина ще празнуваме пак тук. И тогава ще запиш по-дълго послание. Приятно изкарване, мама. D'accord, il existait d'autres façons de se quitter. Мечтите и сънищата се сбъдват в приказките. Нашата започна, когато доведахме децата си в твоята зала. Ти ги научи да танцуват стъпка по стъпка, да вярват в себе си. Качи ги на сцени с прекрасни костюми и ги накара да се чувстват истински малки звездички. Празнувахме рождени дни, Коледи, Великден, Хелоуин, сватби. Смяхме се, плакахме, танцувахме. Създаде голямото семейство и стана вълшебникът, който сбъдва мечтите от приказките. Бъди все така въодушевен и вярвай в себе си и мечтите си. Бъди добър съпруг и баща и продължавай да вярваш в истинската обич, защото тя съществува навсякъде. Както каза мама, мечтите се сбъдват в приказките. Колкото и да съм малка, мисля, че мечтата ми се сбъдна. Да имам приятели, да се забавлявам. Когато танцувам, се чувствам свободна. Чувствам, че мога да полетя. Аз усещам, че летя. И се радвам, че те срещнах, Наско. Ти ме промени. Ти ми помогна да сбъдна мечтите си. Ти помогна да открия коя съм аз. Бъди винаги здрав, усмихнат, добър и обичан.
Никога не се отказвай, защото мечтите наистина се сбъдват. Честит рожден ден, Наско! Les erreurs qu'on peut faire à trop s'aimer. D'accord, la petite fille, au moins souvent te réclamer. Presque comme une mère, tu me bordais, me protégeais. Je t'ai volé ce sang qu'on n'aurait pas dû partager. D'autres façons de se quitter, quelques éclats de verre auraient peut-être pu nous aider. Dans ce silence amer, j'ai décidé de pardonner les erreurs qu'on peut faire à trop s'aimer.
Знаеш какво? Всеки път, когато телефона ми ти звъни, знаеш, че съм аз. Иска да яде, да. Не е студено, като ще е студено. Скрайно съм да сме, че... Добре, тя има диалоци. Така е добре, става. Какво ти? Понякога затварям очи и си представям, че вървя сред поле от макове. Погледът ми танцува с вятъра. Изведнъж го виждам, стръкче мак, което сякаш е създадено за тази наша среща. Сякаш аз съм била създадена за тази наша среща. Сядам близо до него. Не мога да откъсна очи. Знам, че най-сетне съм намерила мястото, на което принадлежа. Намерила съм себе си. Това стръкче мак става смисълът на моето съществуване. Грижата за него става моя мисия. Правя всичко възможно, за да го опася и удължа живота му. И оставам там завинаги.